Глобул става Теленор. Слава Богу, някои си остават същите. Това е Глория. Очевидно не онази Глория. Тази Глория е друга Глория. Някой път, за да намериш себе си, трябва да отидеш много надалеч. Друг път, просто назад във времето. Някой път бягаме, защото се подготвяме за полумаратона на бегач. Някой път бягаме за здраве. Някой път гоним автобус. Някой път нас ни гонят. Друг път просто бягаме. Като развеждаш гости от чужбина, можете да обиколите познатите места. А можете и да заобиколите познатите места. Ако си роден танцор, най-важното е да танцуваш. Не къде или пред кого. Гърми отвън, живота ти се плиска. И въпреки, че подир миг една процесия ще мине, аз стискам шапката в ръка и мисля, че няма смърт. Не може и да има. Съвсем скоро някой ще се качи на метрото на спирка Сливница. Най-доброто предстои. Никога не е било по-на място. Браво! Тя не е най-добрият барабанист на света. Няма и да бъде. И какво от това?